Здравейте, казвам се Иванка Шекерова и съм актриса на моноспектакъла Провинциални истории. Здравейте, казвам се Лилия Секова и съм режисьорът на това страхотно представление Провинциални истории, моноспектакълът на Иванка Шекерова. Чудомир, защото изпитвам изключителен сантимент към него. Още когато бях малка, едно от първите неща, които ми беше прочетено, беше «Не съм от тях», именно на Чудомир. И още от тогава, 8 годишна бях, още от тогава тъй влезе в вените ми, че до ден днешен изпитвам уважение, преклонение и обич към Чудомир. И най-накрая се осмелих да направя и моноспектакъл. Реча! Да ти направя облот! Ти ми унищожиш главно. Реча да се покрия! Ай, покри се, ай, няма да се ти ма намериш. Реча да те под мамата ли, да ми гледаш територията. Ма ти, ти се откриш и не излизаш. Лилия Секова е един изключителен не само човек и мой приятел, а изключителен режисьор. И аз и се доверявам, макар че понякога се опъвам на нейните предложения, които ми дава, но изпълнявам ги и мисля, че навсякъде, където сме минали с представлението, сме получили заслужените си аплодисменти, за което ви благодарим и на вас, публиката. Чудомир е като хирург на българската народопсихология, на българина в неговите различни състояния, изобщо в начина му на мислене. Харесвам го, защото той много умело описва характера на типичния българин и това е едно от нещата, които ние сме наблегнали в самия спектакъл. Успях да се доближа максимално до образите на Чудомировите герои. Имаше едно нещо много интересно, докато се подготвих за моноспектакъла, негова реплика в трети том, който казва: когато отида на театрално представление, се хващам за главата как актьорите пресъздават моите образи. Аз дори не мога да ги позная, когато се качат на сцената. Тук сме избягали от момента на задължително виждаме Чудомир и то трябва да е някакво супер преекспонирано. Не, ние сме хванали изключително и само сентенцията на образа. Без да излизаме в любимата самодейност. Когато чуеш Чудомир, задължително вече трябва да има, нали, нотка на някакъв нещо самодейност. Ами, да, такова. Стилизирано. Много стилизирано представление и наистина ярки, конкретни, категорични образи. Относно образите на Чудомир, тъй като, както вече се разбра, съм гост-режисьор, на мен ми е доста далечен и се опитах, докато работя с Ваня, по-скоро характерът, който Чудомир е написал в своите разкази, го взимаме, но всички образи съм ги прекарала през нещо, което е много близко до съвремието и съм благодарна, че Ваня е много добър и даващ актьор. Тя не се спира, ако и кажа, каквото и кажа, тя го изпълнява и много лесно влиза, излиза, пробваме различни неща и на сцената няма да видите типичните образи на Чудомир, както и тя каза, които хората са свикнали да виждат. По-скоро ще припознаете нещо, което и вие носите, но може би ви е срам да го признаете, че го носите в себе си. Леля чича рече, да ме жени, леля вчера рече, свага мече, леля вчера рече, свага мече, а пак стрина Сава вич не дава, леля не даваше, не даваше, леля най-после се согласише, море годише ми бе унеду, море бела бела коарапин, море бела бела коарапин, море дека дека као мечка, ка се трусу така седе, море двете дъске се строшише, море двете дъске се строшише. А па би болете, отплачеше.
свое име искам да благодаря на директора на младежки дом Пазарджик, госпожа Ина Церовска, за поканата, за това, че вече толкова години прави този изключителен фестивал, Мартенски театрален маратон. И разбира се, че и ние тази година в това издание сме гости. За нас е чест, за нас е удоволствие да се срещнем и вълнение, разбира се, да се срещнем с пазарджишката публика. Радваме се много, че има такива фестивали. Аз съм пазарджиклийка и се гордея с това, защото Пазарджик е един генериращ град на страшно много артисти, таланти, както художници, скулптори, актьори. И адмирирам всякакви подобни събития в цялата страна. Смятам, че трябва да се да има все повече подобни фестивали в всички читалища, които са замряли в България.